Леко! Его и ба Иван. Его и Кристо. Дръж пътя, бе! И ето втори участник. И Юристов кал сапницата. Уоу! Не, ти казвам, че не мога да взема завоя. Не, ти го мога. Знам, ти го мога. Абе как бе, то сега е екстра, бе, човек. То сега като е кално, много лесно се излага. Не, блоко вече много пъти. Сега няма пъти. А, ние сме го избурчили. Ето го, ето го! Качи се да вят! И ето го Тошко приближава кал сапницата! Но той е оборудван с една много специална гума, която дори се опитва да го захлупи! Подай му! Подай му! Точно!